Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Европейската подкрепа за Украина и Израел е във фокуса на вниманието ни днес. Коментар ще видите след минути. Катар ще преосмисли ролята си като посредник в конфликта между Израел и Хамас. Това съобщават световните агенции. Причината е, че усилията на държавата се подкопават. Вижте и другите водещи новини от деня, събрани от Биляна Бонева. Европейският съюз ще наложи нови санкции на Иран, като мерките ще бъдат насочени срещу производителите на дронове и ракети. Това решиха лидерите на Европейския съюз, които заседават в Брюксел. Решението е отговор на Евросъюза за безпрецедентната иранска атака срещу Израел. Евролидерите призоваха всички страни в региона към сдържаност, за да се избегне ескалацията на напрежението. Днес продължава срещата на върха в белгийската столица. Войната в Газа и отношенията между Европейския съюз и Турция са в дневния ред на евролидерите. Осъждаме атаката, извършена от Иран спрямо Израел. Решихме да наложим санкции спрямо Иран. Искаме да отправим ясно послание. Желанието ни е да направим всичко по силите си за защита на цивилните граждани. Всеки живот е от значение. Призоваваме за безусловно освобождаване на всички заложници. Призоваваме за незабавно прекратяване на огъня. Камерата на представителите в Американския конгрес ще гласува помощта за Украина, Израел и Тайван. Пакетът с военна помощ беше одобрен от Сената преди повече от 2 месеца. Според законопроекта, Украина ще получи почти 61 милиарда долара. Вашингтон ще предостави на Израел помощ от около 26 милиарда долара. На Тайван Съединените щати ще предоставят помощ от близо 8 милиарда долара. Украинският премиер Денис Шмигал призова членовете на Камерата на представителите да одобрят помощта. Ако не се защитим, ако Украина падне, тогава глобалната система за сигурност ще бъде унищожена и целият свят ще трябва да търси нова система за сигурност. Многото конфликти могат да доведат до Трета световна война. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг призова страните членки да предоставят още повече от военните си запаси, за да помогнат на Украина. Ако съюзниците са изправени пред избора между постигането на целите на НАТО и предоставянето на по-голяма помощ на Украина, моето послание е ясно. Изпратете повече за Украина, заяви генералният секретар. Преди дни стана ясно, че Германия ще предостави на Киев още една система за противовъздушна отбрана. Нидерландският премьер Марк Рюте, който се очаква да поеме управлението на Алианса, заяви, че Нидерландия, Дания и Чехия обмислят каква помощ да изпратят на Украина. За утре Йенс Столтенберг свика извънредна среща на съвета НАТО-Украина. Основната тема ще бъде предоставянето на допълнителна военна помощ на Киев. За коментар по тези теми в студиото е Весела Чернева, заместник директор на Европейския съвет за външна политика. Европейската сигурност зависи от отбраната на Украина. Това написа тя в социалните мрежи от Киев, откъдето се завърна с нощи. Добър ден, госпожо Чернева. Кажете, от Киев как изглежда западната подкрепа? В момента в Киев положението само по себе си не е зле, но в останалата част на Украина е много зле. Градовете са обстрелвани непрекъснато, особено големи градове като Харков и Одеса. Там гражданското население всъщност е основната цел. Нямат противовъздушна отбрана достатъчно. Така че всъщност много е напрегнато положението. И за много от обикновените хора това е, може би така, най-отчайващата точка от началото на войната насам. В този смисъл западната подкрепа е решаваща. Има очакване, разбира се, Американския конгрес да гласува отпускането на военна и финансова помощ до края на тази седмица. А от европейска страна също се готви пакет с помощ. Нидерландия и Германия ще изпратят противовъздушни системи, системи за противовъздушна охрана, но всичко това е някакси много в последния момент, дори бих казала, доста закъсняло
И у хората има много нервност и, да кажа, разочарование. А има ли, запазват ли увереността, че ще победи Украйна в тази война? За Украйна в някакъв смисъл няма избор. Защото избора е между победа и унищожение. Тоест, за тях е ясно, че те ще трябва да се лишат от държавата си, ако загубят. Така че много по-малък е избора, който има Украйна, отколкото този, който има Русия, да кажем. Вие имахте редица срещи в Киев, включително и с външния министър Дмитро Кулеба. Какво е очакването на дипломатическия фронт в момента от страна на Украйна? На този същия въпрос министър Кулеба, разбира се, най-вече акцентира на противовъздушната отбрана и помощта за нея. Но Украйна също е страна кандидат за членство в Европейския съюз, така че там ще има вероятно едно усилие още това лято за някакво начало на тези преговори. Също се очаква да започне и мирната конференция в Женева, на която над 100 страни са изразили интерес да участват. Това също е част от голямото дипломатическо усилие на Украйна да се погрижи не само за своята военна подкрепа, но и да има, така да се каже, терен, върху който евентуално да стъпят по-нататъчни някакви мирни преговори. Как е ежедневието в Киев? Там има ли тревоги? Има ли въобще как се усеща войната по улиците на града? Имаше няколко пъти въздушни тревоги, докато бяхме там. В самия Киев обаче хората като че ли са претръпнали. Нямаше голямо притеснение, когато започнава да вие сирената, защото Киев е добре охраняван. Около Киев и над Киев небето е сравнително сигурно. Проблема е с останалите големи градове, в които хората наистина се чувстват много притеснени и затова има и много голямо стичане на украинци от други градове към Киев. Казват, че Киев в момента вече е над 6 милиона. Но и много хора, разбира се, се опитват да напуснат Украйна. Влака, с който ние пътувахме, беше пълен с жени, малки деца, които плачеха. Това доста, какво да кажа, такива сърцераздирателни гледки в една държава, която не е търсила това за своето настояще и за своите деца. Междувременно заседанието на европейските лидери в Брюксел продължава. Медиите акцентираха в момента, разбира се, върху решенията, свързани с санкциите срещу Иран заради ударите в Израел. Те обаче безспорно имат, макар и непряка връзка с войната в Украйна, тези санкции. Как ще коментирате решенията? Преди всичко ударите имат общо. Оказа се, че Иран всъщност копира руската военна тактика, изстрелването първо на дронове, после на по-малки ракети и след това изстрелването на балистични ракети, така че да може да се отслаби отговора и да се изтощат амунициите на отбранителите. Това беше същата схема, приложена от Иран по отношение на Израел. Разбира се, Израел е много подготвен за такъв удар. От много години, знаем вече над 15 години, се говори за възможността да има такъв удар. Санкциите срещу Иран бяха абсолютно логични. Европейския съюз беше вкарал много усилия в диалога с Иран, особено по отношение на ядрената му програма. Сега, в крайна сметка, се оказа, че наистина стратегията на Иран по отношение на региона е много по-агресивна и за това трябваше да понесе и последствия.
В момента усилията на Европейския съюз са по отношение на регионалната стабилност, тъй като там, освен Иран и Израел, знаем, има конфликта. Конфликтът има регионално измерение, ситуацията в Сирия не е добра, ситуацията в Ирак все повече се влошава. Видяхме, включително имаше ракети изстреляни към Кюрдистан. В Ливан ситуацията е много крехка от много време. Ливан се използва като предмостие на Иран. И за това е много важно този регионален баланс някакси поне за момента да бъде запазен. Същевременно Европейския съюз е пред избори. Това отразява ли се и как на решенията на лидерите? Чухме Белгия и Чехия да призовават за нови санкции, които да противодействат на руската намеса на тези избори. Има ли реално какво да се предприеме? Повечето от тези мерки трябва да бъдат национални. И за това тук става дума за две страни членки, които ще се опитат да създадат някаква коалиция от страни, които да си обменят опит, да си обменят информация за това как може руското хибридно влияние да бъде спряно. Това означава мерки по отношение на медиите, националните във всяка една страна членка. Това означава мерки по отношение на икономически субекти, свързани с Русия, които може да не са на санкционни списъци, но също влияние върху политически партии, директно или индиректно. Големия пакет от законодателство по отношение на дигиталната сфера, той разбира се обект на Европейския съюз и знаем, че има две големи директиви за регулиране именно на социалните медии, но там пак е много важно гражданите да подават сигнали, да обявяват, да отбелязват, да сигнализират, когато виждат фалшиви новини в интернет. И накрая предстои ни унгарското председателство на Европейския съюз, което ще започне в доста деликатен момент, когато трябва да се провеждат избори и да се конституира парламента. При положение, че премиерът Орбан се противопоставя на толкова много решения на Европейския съюз, кажете, какво очаквате да се случи по време на това председателство? Унгария обяви два приоритета за своето председателство. Едното е Западните Балкани. Сега ние знаем чудесно, че интеграцията на Западните Балкани не може да бъде отделена от тази на Украина и Молдова. А пък Орбан категорично не желае да признае тази реалност. Така че това ще бъде трудно по отношение на Западните Балкани. Аз подозирам, че по-скоро ще става дума за партии, субекти, които са близки на мисленето на Орбан, които да бъдат подпомагани през някакви европейски инструменти. Другия голям приоритет на председателството е конкурентна способност. Мисля, че по тази тема може да има мнозинство в Европейския съюз, което да подкрепи това председателство. Благодаря ви. Чакаме изборите и развитието на събитията. Посланникът на Иран Онас Али Реза Ирваш е бил извикан в Министерството на външните работи по повод първата директно нападение на страната му срещу Израел. От министерството съобщиха, че атаката е осъдена по най-категоричен начин, а безпрецедентният акт е определен като сериозна заплаха, не само по отношение на сигурността на Близкия изток, но и добавя нови тежки предизвикателства пред глобалната сигурност. Турция, единствена сред съюзниците от НАТО, не отправи упреци към Техеран. Президентът Реджеп Ердоган посочи израелския премиер Нетаняху като основен виновник за иранското нападение. Стана ясно също, че политическият лидер на Хамас Исмаил Хания ще бъде в Турция през уикенда и ще се срещне с Ердоган. В Катар турският външен министър Хакан Фидан заяви, че радикалното палестинско движение Хамас обещава да ликвидира военното си крило след създаването на независима държава в Палестина. Влошаването на отношенията между Израел и Турция е факт от години. Вижте още в интервюто на Николай Кръстев по темата.
Диалога между Турция и Израел става все по-сложен заради ситуацията в Близкия изток. Как виждате неговото бъдеще от тук нататък? Отношенията между Израел и Турция са много сложни от много години и особено откакто Ердоган пое властта към края на 2002 година. Бяхме свидетели на възходи и падения в отношенията, но вярвам, че през последните две десетилетия отношенията ескалираха. И въпреки, че се опитахме да преодолеем различията си и да потушим конфликта помежду си, не мисля, че успяхме. Мисля, че чашата преля на 7 октомври. Турция и особено Ердоган не осъдиха зверствата на Хамас. И проблемът е, че това засяга и турския народ и контролът. Според мен, на мисленето на турския народ. Трябва да вземем предвид, че турското правителство контролира 90% от медиите, така че никой не може дори и да иска да каже нещо различно. Не може. Проблемът е, че той влияе върху собственото си общество, подтиквайки го да мрази Израел. Той помага по този начин на антисемитизма в турското общество да процъфтява. През 2012 година проведох проучване в Турция и 46% от анкетираните казаха, че са станали по-антисемити, използвайки изразите на Ердоган. Така че вече не говорим само за антиизраел, но и за антисемитизъм и не само сега. Така е през последните 20 години. И затова смятам, че Израел е изгубил доверие в Турция. Не съм сигурна за бъдещето на отношенията ни. Изобщо не съм оптимист. Трябва да имаме предвид, че Ердоган спря търговията с Израел. Сега забранихме на няколко сектора на турската икономика да изнасят продуктите си за Израел и нещата просто се влошават все повече. В миналото имаше много близки отношения между Турция и Израел в сферата на енергийната политика и енергийната дипломация. Какво ще бъде бъдещето на тези отношения в този ключов сектор за Европа? Сигурна съм, че ще се отрази в енергийната сфера. Турция имаше известни надежди да сътрудничи с Израел, след като Израел откри малко газ в Средиземно море. Но не мисля, че в момента, предвид обстоятелствата, Израел би могъл да си сътрудничи с Турция. Бих казала, че ако Турция подкрепя Хамас и терористични организации, това е опасно също и за Европа. Защото ако Турция е съюзник, на който не можете да се доверите, тя също е член на НАТО. Мисля, че Европа трябва да преразгледа собствените си отношения с Турция. Току-що доказа, че не е надежден партньор. И отново не съм оптимист за Турция, дори не в региона като регионален играч, а като международна сила. То показва нещо за турската политика и турското поведение в целия свят. Турция променя външната си политика по отношение на Близкия изток. Как това влияе на двустранните ви отношения? Добре, значи Турция доказа, че е пропалестинска. Но за Израел не е проблем някоя държава или организация да е пропалестински настроена. Проблем е, ако сте протерористична организация. Хамас има командни единици в Турция, в Истанбул, а някои лидери живеят в Анкара и са подкрепени от Турция. Техният бюджет, който Хамас използва, идва от и е трансфериран от турски банки. Турция би искала да бъде и мисля патрон на палестинците. Мисля, че би искала да бъде субектът, който ще поеме светите места за исляма. Всички места за исляма. В източен Йерусалим мисля, че се конкурира с Йордания за този конкретен регион, но не много успешно до този момент. Мога също така да ви кажа, че Турция от много години се опитва да бъде посредник между Израел и палестинците, но Израел отказва. Когато нашият войник Галид Шалит беше отвлечен от Хамас през 2006 година, Турция предложи на Израел да преговаря отново между Израел и палестинците. Израел отказва и от една от основните причини е фактът, че Турция не е обективна. И дори не се опитва да бъде обективна. И дори не защитава палестинците. Те защитават Хамас, защитават терористична организация. Поред вас Турция може да бъде наистина един истински посредник в отношенията между Израел и палестинците в Западния бряг.
Отново не мисля така, защото Турция току-що доказа, че е про-Хамас. Разграничението между антиизраелските настроения и антисемитизма в Турция е много размито. Превърна се в чист антисемитизъм. И това е нещо, което предизвиква голямо безпокойство в Израел. Израел от своята позиция прави всичко по силите си да работи с Турция, защото преживяхме Мави Мармара през 2010 година. Ердоган унижи нашия президент през 2009. И въпреки това ние платихме обезщетение и се извинихме. Ние винаги се опитваме и настоящият ни президент Херцог посети Турция. Посети Ердоган преди година и половина и беше посрещнат много добре. И тогава изведнъж ние отново преживяваме тази антиизраелска политика и не можем да направим нищо. Така че дори не виждам нещо, за което да се хванем и да ни дава надежда, че отношенията ще се подобрят в близко бъдеще. Очаквано управляващата десница в Хърватия печели парламентарните избори, но няма да може да състави самостоятелно правителство. Хърватската демократична общност ще има 60 депутати в 151 местният парламент. Втори са социал-демократите с 42 депутати, а трети – десните националисти с 14 мандата. Лидерите на двете водещи формации обявиха, че още днес започват консултации с евентуални коалиционни партньори. Още отива Стойкова. Бурни овации за настоящия премиер Андрей Пленкович в изборния щаб на Хърватската демократична общност в Загреб. Важното е, че Хърватската демократична общност убедително печели парламентарните избори за трети път. Още по-важното е, че се захващаме с формирането на ново парламентарно мнозинство, за да съставим третото си правителство. Пленкович потвърди, че управляващата партия ще продължи политиката си от последните 8 години, с която е защитавала хърватските граждани от кризи и е запазила хърватската икономика. Основната опозиционна социал-демократическа партия остава втора. Лидерът и Педжа Гърбин посочи, че не са желали такива изборни резултати, но те са показали, че 2/3 от гражданите искат промяна. Започват разговори с тези, които до вчера казваха, че няма да подкрепят Хърватската демократична общност и няма повече да толерират корупцията и съсипването на Хърватия. Задължение на всеки от нас е да покаже на хърватските граждани дали думите, изречени по време на кампанията, са били само лъжи и измами или истина, зад която стои желанието за промяна. При тези изборни резултати двете водещи партии ще трябва да водят преговори за коалиционно правителство. Ако Хърватската демократична общност запази властта си, страната ще продължи прозападния си курс в подкрепа на Украина във войната с Русия. В случай, че социал-демократическата партия успее да събере мнозинство, това може да се отрази на външната политика на страната, тъй като президентът социал-демократ Зоран Миланович има критично отношение към Евросъюза и помощта за Украина. Позната политическа ситуация и за нас тук в България. Така завършваме. Довиждане до утре.